Художествената гимнастика вече и в мобилния ни телефон. Диамантените ни момичета ще преподават тънкостите на спорта през специална апликация в смартфон. Но каква е целта и кой може да участва? Невяна Владинова и Ерика Зафирова са гости на предаването. Здравейте, момичета! Здравейте! Как така художествена гимнастика в телефона? Ами това е всъщност иновация и за нас. Това, създаването на това приложение, чрез което искаме да достигнем до още повече деца в България, които да могат да се докоснат до художествената гимнастика, е нещо ново и за нас, но идеята ни дойде от там, че така или иначе поколението в момента е почти изцяло на телефоните и ни се щеше така да съчетаем полезното с приятното. В това приложение всеки може да се включи и там ще бъде така обучаван и ще черпи от опита на диамантените момичета от олимпийските шампионки в Токио. Тоест, например, ти ще тренираш заедно с едно малко момиче и аз ще мога да гледам това видео и да повтарям, ако реша да тръгна по пътя на художествената гимнастика. Точно така, ли? Да, това е идеята на приложението. Ние го снимахме с много голям интерес. Децата, които бяха плътно до нас, също много се радваха, че ще показват упражнения в това приложение и че освен от нас ще черпят опит и от тях. Къде може да се свали това приложение? Платено ли е? И кой би могъл да има достъп до него, ако има желание? Приложението е абсолютно безплатно. Всеки би могъл да има достъп, разбира се, ако има телефон или таблет. В момента то може да бъде свалено от сайта официалния на проекта challengeyourself.com и възможно най-скоро го очакваме и в апсторовете на Android и на Apple. Каква е обаче необходимостта от такъв начин да се стига до младите хора? Случвало ли се да посещавате малки населени места, където дори няма зала, пък има момичета, които искат един ден да имат вашите успехи? Случвало се, да. За съжаление има толкова много места, на които момичетата искат да пробват, искат да опитат, но нямат тази възможност. Това е и основната ни идея, да могат и те да пробват, защото не се знае къде ще се роди следващия талант. А и дори да не стане шампион даден дете, има и заслужава да се докосне до мечтата си. Какви качества според теб трябва да има една млада малка гимнастичка, за да стане един ден голяма олимпийска шампионка? Най-вече да има желание. Може би това е качеството, което трябва да има всяко едно дете и да притежава, защото каквито и данни да имаш, това не е гаранция, че ти ще се развиеш в големия спорт. Желание, търпение и упоритост, може би това е. Това е гаранцията за успех. Знам, че в рамките на този проект ще се срещате с хора и на място. В Испания ще бъдете, много ми стана интересно, че там има много голям интерес от страна на мъжки художествени гимнастички. Как да го кажа? Художествени гимнастички мъже. Там това много се развива като тенденция. Какво мислиш ти за него? Ми, така е, да. Всъщност в доста свободен свят живеем вече и наистина всеки може да пробва това, което му харесва. В Испания много се развива тази гимнастика. Аз каквото и да мисля, не мисля, че е от значение, но проектът също е насочен... Но ще преподавате и на момчета, така да се каже. Разбира се, ако имат желание, проектът е насочен за абсолютно всички. Всеки, който иска, няма дискриминация, може да опита и да... А в България има ли вече момчета, които искат да бъдат диамантни момчета? Аз не съм чувала за такова нещо, но най-вероятно скоро и това ще се случи. Но мога да гледат вашите видеа, ако пък им харесва вашия спорт. Когато започнахте да работите по този проект, върнахте ли се към вашето начало, към момента, който вие стартирахте като гимнастички? Ти помниш ли кога беше даден старта на твоята голяма кариера? Ами да, помня. Всъщност тогава ние черпихме енергия от вредното поколение, от Неви и не само от нея, така че ми е все още прясно това някой голям да седи пред теб и ти да се учиш от него. Наистина е голямо вдъхновение и удоволствие да имаш примера и то точния пример. Имаш ли обаче такива възможности, когато вие стартирахте кариерата, да се срещнеш по този начин, било то дигитално или както и да е с големите си идоли? Най-хубавото е, че в България винаги сме имали шампиони и всъщност ние винаги сме имали някакъв шанс да се докоснем до тях и според мен това е основната причина децата да бъдат толкова мотивирани. Когато можеш да видиш този идол наживо до теб, да ти показва, да ти говори и да те вдъхновява, мисля, че е безценно. Свикнали сме да ви виждаме в залата, свикнали сме да ви стискаме палци. Как обаче изглежда денят ви днес, когато тази активна състезателна кариера вече е зад гърба ви? Ами всъщност сега продължаваме да вдъхновяваме децата и в България, и в чужбина, на професионално ниво и не само.
В проекта е насочен по-скоро към масовия спорт, така че в момента с това се занимаваме. Ти беше казала преди време, че искаш да си отвориш фризьорски салон или салон за красота, нали така? Как върви този план? Ами не върви. Не върви? Да. Те първо има много време. Да, в момента стартирах в един клуб като треньор, така че се насочвам към треньорската дейност. Девяна, ти пък взе с отличие първенец на випуска, бакалавър тази година. С това ли ще я запомним? Ами, всъщност, това е нещо, да, с което се гордея и се радвам, че направихте първо, има още какво да уча и още колко да се старая в това отношение, но аз съм изключително щастлива, че мога да продължа да бъда в художествената гимнастика, да давам най-доброто от себе си за нея и да правя това, което обичам и в същото време да бъда полезна. Когато правихте тези видеа и въобще, когато мислите за художествената гимнастика, липсва ли ви? Има ли момент, в който си казвате, искам и аз да бъда тази, която гледа и която натъпърва всичко и предстоя, не тази, която обучава? Не. Било каквото било. Няма да ви питам дали се започнем да ядете повече, знам, че не обичате тези въпроси. Емоцията беше доста така приятна, докато снимахме видеята. Дори на нас самите, когато играем, все още ни е приятно, но нашата кариера е приключила по начин, по който ние искаме, така че може би... Липсва ли ти на теб? Не ми липсва, защото... Всичко с времето си. Аз съм удовлетворена от това, което постигнах като състезател и абсолютно на време прекратих кариерата си. Смятам, че тук нататък още по-големи неща ме очакват и съм готова за тях и изобщо не изпитвам никаква носталгия към миналото. Справедливо ли обаче това, че в този спорт времето, в което може да се състезавате, е толкова кратко? И всички други професии човек може да се пенсионира там. Докато при вас, вие да, стигнахте най-големите върхове и все така нямате и 30 години, а вече трябва да търсите нещо ново. Това трудност ли е сега вече на този етап в живота ви? Аз намирам позитивното и в това, защото когато си млад, можеш, имаш време да пробваш нещо друго, дори ако искаш да сбъркаш, да опиташ пак. Имаш време да научиш нещо ново, да се развиеш дори в това, което си правил до сега, така че за мен това е по-скоро плюс. За мен също, защото когато си по-голям, вече е трудно да се приспособяваш към и работа, и хора, и живота. Така че аз също... Мисля, че това е плюс. Нашия спорт, че прекратява по-рано. Все пак ние имаме достатъчно време да се развием в него, защото започваме и много рано да го практикуваме. Мисля, че е доста добре. Че е по-скоро шанс, както се казва, че имате възможност да бъдете олимпийски шампионки, големи шампионки в едно и след това да станете много големи шампионки в друго, нали така? Да, точно. Нашите момичета, знам, че тече усилена подготовка за олимпиадата. Ще стиснем ли в ръка златен медал скоро? Пожелаваме си го, вярваме в това, силно се надяваме. Момичетата работят изключително отговорно, имат много силни нови програми, но конкуренцията също е много силна. Никой не спи, всеки работи, така че ще бъде една тежка борба на олимпиадата, но вярваме в успеха. Ти като ги гледаш отстрани сегашния ансамбъл, знаеки колко трудно се печели олимпийско злато, смяташ ли, че ще успея да се справят? Аз силно вярвам още от първата година, когато ги видях, че те могат да повторят наши успехи и наистина много им го пожелавам, защото те работят изключително много и когато ги гледам, аз лично страшно много се вдъхновявам и така имам вътрешно напрежение, което значи, че ако се изиграят нещата, ще успеят. А тази голяма любов и привързаност, която имаше между вас, между момичета, които спечелихте тези големи медали тогава, виждате ли се и днес? Имате ли време отново да се връщате, ако щеш, към онези времена, които направиха цяла България толкова щастливи? Да, срещаме се. Все пак имаме и все още работа заедно. Но срещаме се и по лични ангажименти. Все още поддържаме връзка. Всичко е прекрасно между нас и се радвам да остане така и за в бъдеще. Трудно ли обаче човек да продължава да поддържа форма след толкова години, толкова активен спорт? Сега аз бих казала да, защото ви виждам, но не знам на вас какво ви коства. Ми коства усилия при всички случаи и когато цял живот си свикнал да се виждаш по един начин, да бъдеш във форма, ти си иска това да продължи завинаги. Разбира се, това няма как да бъде както в активна състезателна кариера, но всяка една от нас полага някакви усилия да поддържа тялото си във форма.
Ти? Да, всяка си намира начин. Дори аз скоро измислих да правя онлайн тренировки. Те са насочени към хората, които нямат време да ходят в залите, в фитнесите да тренират. Кратки са, но стигат за поддържане на нормалния и активен живот. Аз ги видях тези онлайн тренировки и на втората секунда се стигна до шпагата. И тренировката беше преустановена. Не, всъщност това беше просто като видео, като тип презентация, с която, нали, да покажа, че ще започна такова нещо. Тренировките са съвсем базови и ще бъдат достъпни за всеки човек. Нали, все пак идеята е всеки да може да ги прави. В началото на годината какво искате да ви се случи сега през 2024 в личен и в професионален план? Разбира се, аз искам просто да бъдем здрави всички, всички наши близки, да бъдем по-смирени и много любов пожелавам. Да сме здрави, много щастливи и всеки каквото си пожелая да му се сбъдне през новата година. Добре, много ви благодаря, че бяхте гости на нашето предаване. Още веднъж, как се казва апликацията за всички, които искат да са като вас един ден, да им кажа на финала на разговора? Challenge yourself, предизвикай себе си. Добре, предизвикате себе си. Мисля, че има кого да гледаме и кого да видим в тези клипчета. Невяна Владинова, Ерика Зафирова, благодаря, че бяхте гости на предаването.